Пак съм аз, добро утро от Супер Валю. Една ирландска верига с хранителни магазини. Набързо ще искам да покажа цена. Това е един скъп магазин, значи чушки 95. Игнорирайте факта, че това са европейски центове. Искам да ги смятате като цифри. Краставици 79. Така, лук стар 89. Има и по-скъп червен, бял, два. Различни видове лукове, има и големи, има и по-ефтини, има и по-скъпи, има и по 1,50, има шалоци, тук му викат шалоци. Сладък бананов лук, 49, няколко вида луци. Така, отива на моркови, 1,15. Така, отива на пресна целина, 1,10. Пресна целина бързо. Така, те са 5. Така, отиваме на прас. 2-3 големи праза струват кинта и 80. Броколи, такива работи. Хел, спанак 1,35 за 250 грама. Така, лукове всичко показах. Бързо. Зелен лук. Прач. Зелен лук. 89. Така. Доматките са скъпи този път. Повишили са ги, защото явно нямат много производство. Маруки. Айсбергчета. По 1,20. 3 чушки. Големи. 2 кинта. Марука пресна 1,70. Няколко вида марули. Така, има готови направени салати. Готови за 2,20. 1,89. Бързо. Така, някакъв италиански микс, аз му викам тук шарена салата, 1 евро, една кинта. Това е червена марула, зелена марула, къдреба марула и кел, такъв. Има рукук, бистро салатка с рукук, 1,70. Готова салатка. Има цезар салатка готова, 2 за 3 евро. 2 пакета големи. Това по 220 грама. Така, набързо да покажем друго. Лимончета, 79. Картофки. Картофките трябваше да покажа. Картофки. Картофките. Така, картофи 7,5 кг за 7,50 червени картофи. После има бели картофи, които са за... Общо взето има различни видове картофи. Има бели, розови, червени. Има картофи за печене, картофи за фурна, картофи за пържене, картофи за пюре, картофи за салата, картофи за не знам си какво още, различни картофи. Значи, общо взето килограма тук излиза между 1,60 и 3 евро са най-скъпите картофи за килограм. 3 лева. 1,50, не знам колко са в България, но има сладки картофи и така нататък. Друго нещо бързо. Така. Хляба. Защото българина много интересува хляба. Хляба, така, 1,65 е един хляб. Тук сега изпечен. Днешно изпечен. 1,65, който ще купа. Така, има различни видове хляба, които са пресно изпечени. Значи,
между 2 и 3. Между 2 и 3 единици. Даже 3 като гледам няма. Има тук франзели дълги, малки франзели по 1,50. Така. И другите хлябови са този е 3,50. Хубаво, но няма значение, вашето е, че хубав. Хубави хляба, така. Това е още зато набързо да ви кажа. Другото, което е. Не искате да видите пресното месо как е. Рибата, скумрията 11 за килограм. Цялата скумрия нечистена е 6 за килограм. Така. Сибим. Сьомгата е на парче. Ама колко грама парчето не се знае. Няма ще взето пресната риба. Месата. Бързо. Месата. Значи свинско филе 8 за килограм. Така. Има Hampshire раков порк. Значи свински врат 14,50 за килограм. Има рибай рост. Рибай стек, дето му викате. Рибай стека най-най, рибай стека. 28 за килограм. Телешки филе 25 за килограм. Така, има изрезки парчета 13 за килограм. Това е. Какво друго да ви кажа? Има и готови манджи. Ето тук ще ви ги покажа готовите манджи. Различни, примерно, да речеме телешки стек. Ето го тук. 7,50 готов. 3 парчета. Това е. Това е, хора. Значи показвам ви набързо един скъп магазин, скъп супермаркет. Това е скъп супермаркет, малко по-скъпичък от Lidl и от Aldi. Бъдете здрави! Не знам. На фона на 1800-2000 единици работна заплата, минимална, става въпрос за изцяло минимална работна заплата. Това е преди данъци съответно, нали? Няма спор, тук се плащат данъци, но имайте предвид, че когато на тия цени, на минималната работна заплата имате горе-долу 80% необлагаем минимум, който от 80% нагоре 11 800 доход на година не се облагат с данъци. Данък общ доход. От вас като работник и с осигуровки също така. Вие не плащате никакви осигуровки, плаща ги работодателя до 11 800 единици на година. Минималната работна заплата е 11 единици на час. Това прави някъде около 1800 единици на месец. 1700 и нещо на месец. Това е положението. Пилешко филе 7 и 8. Пилешко филе 8. Това е 750 грама. Вие си го смятайте.